Здравейте всички, добре дошли в третото епизодчен на Shiftlinks. Драги зрители, продължаваме тук с тея жави, че сами в костюми ли са, какво са. Продължаваме да играем като крави. Баци, дай да разгледаме първо за тези бутилки. Едната е видях, тя е изо. Едната е тук, да. Другата видя ли е, баци? А, другата и тя е до чекпоинта там. Тя е изи. Ага, да, видях я. А третата... Третата ще е някъде... Скандална. Да. И аз тя. Дали мога да е тресна, баци? Я ще да кажа, че сигурно ще е скандална, но... Една, две... Да не е над плаката пак горе там. Ми, аз се подреждам се, ама. Но не е лично. Видях я! Къде видях я, бац! Точно, точно е така долу. Ела, ела. Ела. Къде ела, е, бац? Пот е така долу, пот е сосу. Е, май. Трябва да дигнем асансора и да дойдеш. Я, още. Добре. Зеля? Не. Още малко. Още малко. Още малко. Да. Hey, pick that up on the old Oculus sensors, eh? Тях е бъд, стресна хе. Та трябва да го пукнем там, нали? Я пукнем. Не! Така ли трябва да стане? Нимай. Добре. Що стана? А. Сега? Да хубава. Да. Ама не. Да. Ай, сега ще бутнем това. Чакай. Чакай, бац. Изи. Добре, аз го бутам. А, добре. Ти ли ще го буташ? Ай. Баци бутилката. Как? С куба. Да вземем? Не. Да, ще вземем куба. Дай да го вземем. Кой куб? Ми тая игра не направим да се задърни. Чакай са. Баци заседна, чакай. Не, е тука. Да, ела. Ама, той не може... Ама как? Чак... Не, не го бутай, просто скочи на него и... Да. Ай. You're gonna drink three black hole colas? Мислим, че така трябва да се бутам. You're gonna vibrate into your own singularity. Ай, ма то пали беше. То е. Кое? Ми взеха ги трите. А, ама долу виж, това трябва да се отвори. А, да. Да, бъдс. Сега трябва да го вземем пак. Не цикам, бъдс. Давай. Talk about your jumping off the deep end, eh, ladies, gents, and the marks, да. Чакай са, бъдс. Минам. Минавай, бац, ще ти дръс върфта. Или то ни пречи на върфта, как беше? Да, то ни пречи на върфта. Готов ли си, бац? Мале на кофе, че да се попаля гаджето. Сега... Как беше? Да, то така трябва да стане, да. Просто. Как? Не е така, бъдец. Добре,
Я пробвай с сансьора. Ами не, трябваше просто е така да направим. Ало. Стой там. Стой, стой на него. Ага, изи, добре. Ама въпрос е... Ааа, да. Тежко. Чакай се, баци. Аз ще го бутна. Айде. Само че... А, да, може. An extra announcement for you folks. The Alpha Centauri Zorg beasts have just beat the Sirius Darkstar kittens 5 million neutrons. Ah, but check it. For the internal pool, anyone who had money on the Zorg beasts, please talk to Jeff in account. Добре, мога ли? Не! Чак, не, няма. Идвам. Няма, бац. Секунда. Бутни го сега малко. Дай от иди бац, направя ще го натисна. Айде. Не, скачи. Да. Така ли? Така ли? Я да видим са, две бац. Не ли едно 10? Така ли беше? Нас. Баци! Кое ниво сме? Как да видя? Едно 10 сме, да. А не какво сме? Баци, боса! Баци, как ще стане това? Виждаш ли къде е бутилката? Е, баци! Не! Чакай! Не виждам, баци, виждам два робота, които са скандални. Завърти ма, баци, някак си. Как? Как, баци? Аз взех я, баци! Баса, видях къде. Ой, тук е бутилка, баци, видя с... Да, чакай, взимам я. Стой така, баци. Дай напред. Баци! Да. Добре. А, ти... Чакай са. Дай! Чакай. Добре. Изи. Ма какво трябва да на... Добре, къде е третата? Ма... А, видяха е там. Къде е? А, вляво. Да. Ма какво трябва да направим тук, бац? Къде е всичко? Направо не знам. Да падаме там вляво ли? Къде е вляво? Ей, сега ще... Ама там може ли да се пада? А той е то робот. Чакай. Давай. Не, трябва ти на... Да, добре, трябва сега да минем такова вляво. Да, само да се пусна то. Давай. Баци. Как да стане, бе, баци? Ма то това е босът тук на всички нива. I like my black hola cola like I like my quantum singularities. Pitch black, swirly and full of syrup. А тук, тук няма надясно ток, нали? Да, няма надясно ток, баци. Как да няма? Аз... Няма. Да, ела. Sometimes a job is the... Well, that's really cutting a long story short, eh? Какво си мислех? Чекай, добре. А, баци, чекай! You won't survive that one. On the press side, however, shiplings conduct electricity. До пети епизод, баци. Как така? Добре. Баци, чакай! Стой! Спокойно. Сега. Ма сега как да стане? Няма как да стане. Как да няма? Трябва да отиваме надясно. Ай, давай. Само си чакай. Сега ще пусни ток. Следващото ще пусни. Дай. Идваш ли? Не! Не, става, не трябва панин долу, баци. Иди долу. Надясно, там. Според мен. Там където е бутилката долу. Правим ли го сега? Сега? Сега чакайте да спусна тока. Дай надясно изключи на главата му. Той сега ще пусна тока.
Ей, сега пуска толка. Install and activate. Това няма да фан. Бега там, бате, това ще пати! Да, бате, чакай, спокойно. Всичко е наред. А това бутон, на който сме, какво активира? Не знам. Добре, дай да отидеме и защо да отидеме най-надясно. Дай, идвай, идвай, бац, бързо. Да пуснем този чекпоинт, а? Пускай, пускай. Да поне едната бутилка сме взели. Добре, ела тук горе сега. Ама това да скачи, там? Да скачим на тапо не, бац. Или то пак няма смисъл да активираме втория чек. А не, може, може. Да, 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 трябва да отидем, бац. Къде? Е, тук горе, чакай. Ари, падай бе, пичага. Баци, не трябваше. Трябваше. Добре. Добре. Трябва да паднем върху ръката, така ли? Не, аз трябва да падна, тук дойде ти да скочи върху мене. И къде да отида? На сансьора е сега като дойде. Давай, баци, бързо, давай, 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 давай. Ама не може ли просто да отидем и тук е така на ръба и да вземем бутилката? Скачай ги. А, ти искаш бутилка? Да, да, ами, смисъл, да, чакай. Смисъл, ей така, сега ще чакаме това да падне. Сега ще падна двете сигурно, сега ще пусна тока и сега сме ние. Да. Talk about you jumping off the deep end! Hey, ladies, gents and amorphous blobs! Да, бачи, взимай. Да. Не, не може. Трябваше малко по... Така ще, така ще, бац. Обаче... Изчакай. Мале, добре, тук не трябва да бързаме, защото всяко бързане... Да. Е скандал. Ще е. Да. Добре, ако искаш ти пробай сега. Добре, чакай. Сега ще паднат двете, нали? Да, пуска тока. Давай. Пробват. Тръгай! The drink that literally pays me to love it. Не бъдси ти горе! Претай, вик. Можем да скочим, не? Трябва да изчакам. И сега трябва да направиш голям? Не, не, трябва да скочиш горе, сега като пани сега. Дай и да направиш голям. Нали така? Да мога да ти дигам. Е, сега бъдси, готов ли си? Да. Давай. Ааа! Как падна, бе, бъдси? Еми, аз ти му направих голям, аз направих малък. Да, скандал. Още си го разбрах. Добре. Ти ли ще го смеряш? Да, давай. Добре, айде. Install and activate system hardware update thing under the main line. That is all. Кво отвори? Баци. А, отвори вратата в дясно. За чекпоинт. А къде е третата такова? Но то чекпоинт за какво да го взимам като... Той... Не, трябва да взимам май купчето. Или не? Да, трябва да взимам купчето, за да го сложим на бутона долу, баци. Чакай сега. Защото това сега ще падне. Да рискувам. А, то аз... Да. Чакай. Баци! Ако искаш няма да го взимаме чекпоинта, ама... Хубаво да го взимем пък, що? Той има ли другата страна чекпоинт? Той има другата страна чекпоинт, баци, взимаме. А за какво го взимаме това купче? Да го бутнем надолу на бутона. Според мен. И сега как да казва, отидем от другата страна, баци? И сега то, чакай да видим, чакай да видим. А, не, чакай! Чакай само да видим нещо. Сега като паднат двете ръце, или те вече не падат двете ръце, падат. Та обаче няма... А, има ток. Добре, какво натискаме с този бутон? О, с този бутон натискаме да се отвори надолу вратата, бъдци. Към изхода. Значи трябва да натиснем и трите бутона. Другата страна трябва, да. Мале... Сега знаеш как ще имам другата страна, бъдци? Как? Там горе, виждаш, кретницата имаме бутона, под чекпоинта. Оттам трябва да излезем на купчето отгоре. Да. И оттам да скочим някакси. И да отидем на другото купче. Искаш да не рискуваме тук отдолу, така ли? Тук отдолу някак да стане много, много бързо. Чакай колко секунди ще ни трябва. То виж как е. Една, две,
За 3 секунди по смъртно да станат нещата, бац. Добре, трябва да се връщам тук. Обаче тук да изчакаме тези работи. А тук, бац! Тук! Бац, ти е смиленки направо. Тръгвам. Давай. Много. Давай, бац! Ооо, не е скандалната игра. Къде е третата бутилка? А, от другата страна. Добре. Спинем. Добре. Чак сега да го измислим, бац. Как? Трябва ти да дължи веднага. It could work. They'll need a couple of gallons of Zorlac butter and a few bucks. Бързо, идай, бац! Сега? Чакай! Стой! Да, се трябва да скачиш отгоре. Не би даре, ама. Даре по инерцията, като падаш. Е, сега. Дай! Дай, бац! Сега! Айде, бе! Е, добре, сте, къде отивам? Нагоре. Ма не, виж, то, като тръгва нагоре и спира баса да скачам. Как да го направим? Чакай да видим. Какъв е патърна? От тук направо ще скочим наляво, бац, е. То виж, има някакво време, което можеш да... Знаеш как е са? Знаеш как е са? Как? Сега скачам напред и направо ставам голям бац и го правим във въздуха. Чакай само. Е, сега трябва да чакай, ще го сменя. Да, чакай сега. Е, майка ми стара. Чакай. Е! Ма чакай, не са. И сега не бац, следващото. Следващото. Не, даже не следващото, последващото. Значи не са, е са. Така ли? Ай ти бац, да, да. Ти сега ще скочат едновременно, бе, бац. Не, смисъл. Те се забързват ли какво стана, аз вече не мога да... Не, първо са двете. После е само това, нашото. Не, после е само лявото, после са двете пак, после е нашото. Де факто си те, сега трябва да скочиш, бац. Е, сега трябва да скочиш, сега. Мога... Не мога да... Така, бе. Е! Няма, бац, много бързо взеха да се движат, бе. Чакай сега, сега ще го измисля, бац. Чакай малко сега. Чакай да видя колко секунди имаме. Една, две, три, четири, пет, шест, седем секунди имаме. Мисля, че е достатъчно време. Значи просто падаме и ги правиме. Разбрах ли, бац? Кога? Е са, аз ще падна, спокойно. Чакай, малко изпуснах. Добре, е са. Следващото. Така. Мале, е много сцепено. Е са. Баци бе, давай! Идвам! Чакай са. Разбрах ги нещата. Давай! Изи! Чекпоинт. Checkpoint! You can check in, baby, but you can never leave! Well... Как беше тук? Баци, да, не чакай! Аз съм. Боинг! Боинг! Айде, бе, чакай. И сега ми правиш голям. Айде, бе. Айде, бе. Изи. Та ръчка долу. Ръчката долу. А, да. Мале, много е добре, бац, тази игра. То направо... И Shift Happens 2, бе, бац. Не, тя е... Тя даже е повече... Давай, голям! Чакай, не бъд! Еми, то трябваше да... Да, не, аз пуск. Не знам какво стана всъщност. Така... Какво викаш сега? Стой! Сега, чакай да дойда. Например мала. Давай. Ама, то няма как да дойда си. Да, бъде. Ей, седи. Аз какво си мислих?
Идвам. Чекпоинт. Айде. Това е достъпо... Виж къде е бутилката, бац. Бутилката изпуснахме там долу. Нищо, сега ще я вземем. Сега ще вземем, дай да бутнем. Това е из... Как бута с дебелия курен. Чакай сега. Да, бац, давай. Ай, стига. Не мога да стигнем, бац. Не. Няма да стигнем, много далеч. Трябва да има някаква... схема, бац. Не, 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 абсурд. Почти, чакай, на ръба. Дай малко наляво, бац. И аз скачи. Скачам, бач, всичко правило, ваше. Е, няма. Къде е купчето? Дясно иска. Чакай, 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 чакай. Има ли ток? Чакай. Чакай, чакай. То сега ще падне върху това. А, ама купчето ще го смачка, бац. Не, бе, нямаме. Не, няма, баци! Мале, живот на ръба, бац. Чакай, не, баци, не, бърни. Трябва да скичам обратно горе, както миналия път, сещаш ли си? Ама защо, бе? Но тук не става. Баси, как го... Идвай, баци, бързо скачи, баци! Anybody else wonder how many bounces it would take to reach his chewy center? No, just me. Да, бе, да, добре, разбрах. Така и направо падаме отгоре. Да, тази бутилка как изехме, баци, аз... Добре. Давай. Айде сега тук, баци. Чех сега тук много скандал. Ставаш голям и направо ме дърпаш. Давай бързо. Чакай да изчакаме. Чакай, баци. Спокойно. Давай. Айде, ръчка. Тука. Добре. А, да. Чакай. Да, всичко наред, всичко наред. Така ли? Не, ела. Да, да. Сигурен ли си? А, добре. О, изи. Не мога да се пробра. Ох, сърцето ми направо. Та игра. Много е добра. Не искам да се представя какво ще става нататък направо. И това е само първо ниво. Всяко ниво, ако има по 10 нива, баци тоска. Искам да видя второ ниво. Now that's worthy of a half-hearted snap on the back. Так активейте, даже не знам какво беше. Както и. Бъй скандал, баци, леко. Мога ли направо? То много красиво. А, виждаш ли го? Как е това? With their previous shifts, the powers that be decided to really test our lad's metal. On our next exciting episode, Hyperactivia, this model of interstellar astrotechnology, babysits the cherubic little spawn of the galaxy's mega rich. Each landmass is specifically built to cater to the individual whims of these little terrors. And I see the first task on the list is... Ти ли го прекъсна, бац? Не. Бац, къде сме тук? Не знам, обаче е северско. И това мога да летиме тук. Чакай! Направо Shift Happen следене. Как да лети? Ай, стига! Къде са бутилките? Е, бати, в началото има една бутилка, скандал. Къде е в началото? Да, видях. Знаеш как? Атка. Ай, имам. Бати, сега тази игра е зверска. Усещам как ще има 20 епизода. It's just a hop, a skip, and a jump to your buddy's next concussion. Woo, shiny! Чак, а то тук и наляво се движи. А къде са? Ето е бутилката пак. Къде е? Up, up and away! А, как да дочи, бац? Можеш ли така? A little ways upwards. Идвам. Ето е бутилката, там горе. Къде е, бац? Е, там баци, чуш ли? А, да. Ма как да стане? Аха, чакай.
Another cool, refreshing brew from the Black Hola Cola crew. Как? Сега минам надясно. Да. Не! Надясно мини бац, да. Не мога да... сега минам. Добре, тук. Активираме това. Мале, много забъркано стана, бе. А къде е третата бутилка? Гледам. То всичко е толкова шарено, бази, че аз абсурд да видя. Бат се разглеждам, трейсвам. Трейсвам я, чак. Честно казвам, идея си нямам. Видях я, най-долу. Не, стига бе, бати. Къде най-долу? Най-долу. Тя се вижда... Да, много. Най-най-долу, най-флео. Слизаме. Как? Не, това като спрей. Дали? Тук нагоре? Не! Не, сте ли голям? Мале, това какъв скандал ще е от тук нататък. Чакай, бац. А чакай, тук надолу ни беше ли? И тук тази, какво е там тога? Тук така е, бац. Аз мисля, че да. Чакай, бе, бац, какво направи? Чакай, че някакъв скандал. Добре. А тука? Не. Какво стана? Да избрях от това. Мисълта ми е, че... не мога дойда, бац. Ти си. Hey, genius, while your IQ could definitely fit in that teeny space, that worthless chunk of overinflated shift lane is absolutely real nice. Hey, така, бац. Чекпоинт. Къде там тюка, бац? Къде, бац? Там долу. Ама, трябва да отидеш. Чакай. Само да ми хвани. Само искам да бац, да не ми хвани. Чакай малко. Аз мога ли да... скандал. Как да стане, бац? Чакай малко. Чакай малко. Какво направих? Не. Това трябва да поколи целият път на обратно, бац. Ма как да го... Добре, това тук като дръпни ръчката, какво са? Дръпни ръчката и да стартираме от чекпоинта. Дръпни я, дай. Ама... Тук беше само, що не можехме да минем. Заради водата. Или тази вода, откъде да спрем? Не може. Що? Еми няма бутон, бац. Обаче ние дръпни ръчката сега и стартираме от чекпоинта. И ще я вземем. Аз мисля, че знам как. Well, that was cut short, huh? Как ще минем от долу? Сега ще ти е стамена теория, бац. Сега тествам теорията на... Етка. На късата връв. Значи ти трябва... Добре, чакай, бац.
Баци, мини-дол, чекай. Как дол? Е там, все, дай само фляло сега, давай само фляло. Не. Аааа! Чакай. То пък. Не мога. Баци, добре, пробай се само фляло да минеш. А то пък някак да стане. Аа, стана! You're gonna drink three black Hola Colas? Whoa there, champ. You're gonna vibrate to your own singularity. How is that for an entertaining episode? Мале, това ще става много трудно, бе, бъде. С тия води... Къде имаше води? В Outland? Да. Да, бъде, тук е Outland, Shift Happens, ще бъдам. Драги зрители, обаче това ще бъде всичко за третото епизод, че ако клипа ви харесва, снете лайк. Нещата стават много дълги и много скандални, така че тази поредица ще бъде изключително приятна. Чао.